Аз съм Пламен Антонов и съм технолог в пекарните Хляб за живот в Фантастико. Като малък предполагам, че мечтах да стана космонавт, но не си спомням точно. От не толкова далеч, 2016 година, за първи път влезах в така необятния космос на хлебарството, така че един вид съм си постигнал детската мечта. От 7 месеца съм в Фантастико. С моята колежка Ваня Попова заедно се явихме на интервю и решихме да опитаме, защото това е много голямо предизвикателство за нас. Философията на Хляб за живот съвпада с тази на Фантастико и нейните идеи и затова решихме да го направим в именно точно тази българска верига. Философията на Хляб за живот е единствено да правим чист хляб с най-добрите възможни продукти на пазара, който можем да си го дадем на нашите деца и с чисто сърце и съвест да го предлагаме на клиентите на Фантастико. Като технолог моят ден протича, в началото се чуваме с колегите от различните пекарни, правим нещо като оперативка, как ще протече техния план график и се зафащаме с работа. За мен дори на най-обикновения хляб, като вложиш сърцето и енергията си, се получава най-прекрасния и вкусен с хрупка коричка, пухкава сърдичка. Разликата може би се получава там, че дългата ферментация на кваса разгражда захарите в глутена до много лесно смилаеми нива и не тежи толкова на коремчето. По-вкусен е, почти всички вкусови качества на хляба са се развили, докато с хляба с мая процесът се случва малко по-бързо. Във Фантастико най-много ми харесва енергията, екипа от хора, с който работим, предизвикателствата, с които се сблъскваме и решаваме заедно като екип всеки ден. Бих могъл да кажа, че няма един и същи ден. Всички са абсолютно различни и не знам какво ще ми се случи утре. Най-голямата ми мотивация е, че отново ще бъда целия в брашно, ще меса тесто и ще се радваме на живота и ще си говорим с колегите. Имам хоби, готварство, обожавам да събирам кулинарни и пекарски книги от цял свят, от Франция най-вече. Обичам да се разхождаме с семейството, с природата и да караме колела, да си правим пикници.